Il y a 6 mois, nous avons notre voyage. Conduit à 7. Ciao, li dai no. Pedesete! Pedesete? Pedesete. Yeah. Yeah. Значи таковата, аз ще съм го таковал нагоре, за да не се вижда ей тук, че можеш да стъпнеш докато се... И ти ще си някакъв 49-50. О, добре, това е добра идея. Добре, давай, айде, снимаме. Добре, нали не покриваш това? Да, не го вкащам. Да, добре. Да. Дай му. 49! 50! Не така! Как? В смисъл, направи го... Сега има ли значение? Да ни се виждат лицата. Добре, те ще се виждат, можем да клекнем на... Чакай, мога ли да го зум-аутна, например? Не може. Не можеш да го зум-аутна. Не може да се увеличава или намаля в този режим. Да, не можеш, защото си гей, просто правиш така и... Без... Да, аз ще го цензурирам. О, така, добре тогава. Да, е така. Аре, ще го ния. Чакай, да трябваше да го слагаме на люката, брат ми. Добре. Защо не трябва? Да, това всъщност не. Сега готови ли сме? Да, готови сме. Добре, сега просто ще го кажем ли? Да, казваме. Защо не се вижда нищо? Казваме го. Да го направим. Добре, после да го направим на пейката. Не, няма да го правим на пейка. Не обичам. Не. Аре. Е по-готино, ако сте седнали в далечината на пейката. Не, няма да. Защо ще го правим на 1000 пъти? Защо и ние да го правим? Ами, мислиш ли, че те идиоти ще го слагат? Да, те вярно са идиоти. Само да не направиш някаква грешка и да оставиш тези кадри. Не, няма да ги ставам, аз да не съм. Да. Добре, значи просто да го кажем ли? Да, просто ще го кажем и не е нужно да сме на пейката. Добре, айде. Благодарим ви за 50 subscribers, много хора, много са яки, без вас нямаше да успеем никога, без вашата подкрепа. Йоу! Точно така, много ви обичаме и ако искате, цъкнете този лайк бутон и коментирайте Subscribe! И останете с нас за напред, защото ще има много повече яки неща в бъдещето. Да, ти го каза, приятелю мой! Готвили сме много готино, такова ще едно нещо, защото сезона